Затова ми е странно, когато някой каже, мале брат, ти направи едно добро наблюдение над реалния свят. Кое бе? Аз просто казвам, че хората се цъкат на телефона. Аз на 15 години, примерно, разбрах, а окей, дори ще ползвам презерватив от някаква хип-хоп песен, брат. Нещо ще му се случва в личен план, където това изречение, което аз съм казал, да, или което ти си изпял, ще му помогне да се справи с тази ситуация. Няма да, че се карам на думи. Да отваряш механа при тото. Човек, аз наистина вярвам, че не съм толкова забавен. Аз не съм много по-различен от стандартния човек. Има 10 пъти по-забавни хора от мене, които аз познавам, и стоя такъв с тях, примерно сме седнали в парка или някъде какво. Викам, бах ти забавния човек. Бати смеха. Дай, бати. Не мога да стигна това ниво никога. Да. Просто чатка му акълът, знае какво да каже. И в такива моменти пък си кажеш, добре, аз къв съм. Аз какво правя? Хайде. Нали? Ножове. Ама... Да, аз не казвам нещо, кой знае какво. И затова ми е странно, когато някой каже, мале брат, много добре се изказа, или мале ти направи много добро наблюдение над реалния свят. Кое бе? Аз просто казвам, че хората се цъкат на телефона. В смисъл, да. Кое всички го знаят. Да, разбирам какво искаш да кажеш. Това, което ти казваш, за теб са съвсем нормалните неща. Просто и не знаеш защо. Но брат, защо не е нормалното за всички? Аха, това е тук, Саше, дойдеме на тази тема. Аз, братле, имах един ужасен експириенс. Той е хем ужасен, хем много такъв очукващ, нали, изваяващ. Бях във Big Brother. И аз си викам, сега, принципите в моя живот, според мен, са съвсем нормални. Нали? Не съм алтернативен. Не съм странен. Не съм различен. Съвсем нормално, не са всичките неща, които правя. Не съм специален човек, като ние специалните хора. Аз съм нормален човек. Влизам аз вътре, братле. Срещам 18 други човек. В този момент аз живея с тия представи, че това, което аз смятам, не е само остави право. Аз не държа да съм прав. Просто смятам, че е нормално. Нали? Да. Сблъсках се с тия хора, брат, и установих, че това е алтернативно. Твоето мислене е алтернативното. Да. И бях такъв, да, не виждам нищо алтернативно в това. В смисъл, дребни неща, бе, брат. Наистина дребни неща. Да. В смисъл, как да ти кажа, нали, айде като се наядете там, дигни си чинията и служи в това. Нали, майка ти я няма. Дигни я и ти си остави. Аз, супер алтернативно е това, брат. Те не го правят. Да. И когато го направиш на въпрос, както аз сам съм се случил, когато го направиш на въпрос, те са такив, що си такъв, бе? Какъв съм, бе, пичо, е смисъл. Аз дори не искам от вас да ги миете със специален препарат по специален начин. Мога да го направя, но не го правя. Нали? И съм такъв, викам, значи нормалните човешки устои са вече алтернативност. Да. What the fuck? Ама аз не искам да го кажам това нещо, защото звучи се едно съм някакъв месия и съм... Не, ние го обсъждаме. Наши защо ще звучи като месия? Защото те се не сещат. Те ако се сещат, това няма звучиш като месия. Ще кажат, ма да бе, да, това е ясно. Да, тото говорят си за друго. Но не, брат, те в момента получават такава мозъчна прадня. Сега за тях е аха момента. Развидеш ли? А няма аха в цялата ситуация. Аз съм се чувствал по същия начин, брат. По същия начин съм се чувствал. Разбирам те напълно. И въпросът ти, защо са избрали мен за това, искам ти да си отговориш на това. Защо са избрали ти да си този човек? Само ти ли ги казваш в YouTube тия работи? И по принцип. Това не са ли неща, които баща ми би им казал? Точно. Ага, значи фенове ли са на баща си? Дали са фенове на баща си? Защото същите тия неща, същите тия неща, които ти казваш, да, те са нормални, братле, за хората. Аз мятам, че бащите, майките все още са нормални. Да. С изключение на тази, да, с детето в YouTube, в TikTok. Да. Смятам, че ако бащата седне да кажа на сина, слушай сега ти каза някои неща, ще кажа нещата, които казваш ти, без кетча, да кажем. Просто да, без кетча. Но ще го каже това. Той е фен на тебе, на баща си фен ли? Като баща му казва същото. Не, не, застава също ли да не, каже не, на баща си? Не. Колко проникнув. Не, не. Не, ще каже, о, стои му. И затваря вратата. Ето това обаче на мен ми е темата. Защо това става? Това защо се случва? Защо избират през YouTube да се случи това възпитание? Или това също е някакъв добър въпрос, но аз мисля, че... Някакъв добър Не, защото аз мисля, че зад това стои нивото на това, че хората слушат другите хора повече, отколкото близките си. Mm. И ако на мен майка ми каже, не ли да се държиш чашата там, uh-huh,
Дръжа и тук, тя камерата не я хваща, не я хваща, нали? Добре. Дръж се тук чашата и аз съм такъв, все едно, тук ми харесва. Да. Ти ако ми кажеш, дръж я тук, не е проблем, и аз си кажа, окей, добре, хубаво, тук ще я държа. Да, съгласен съм. Трябва да ти го каже трети човек, за да си, а, ми да, добре, приемам го това. Ето, добре дошъл. Ти си третия човек. Сега разбрали го? Сега го разбрах, да, окей. Аз по същия... Едно баща ми обяснява математическа задача. Тук си, сега разбрали го. Извинявай, брат, извинявай. Но да, така е, третия човек. Наистина, много добре го каза. Третия човек, в случая ти си третия човек. Това е част от мистерията, братле, в... Добре, може ли само на секунда? Пичува некой да извести този климатик, докато не съм потекал. Защото почнах... Аз съм Весели Маринов на YouTube, да. Кам ти честно. Потим се. Много бе. Избега ли? Не, мисълта ми беше, защо мислиш, че е само в YouTube това нещо? Не мисля, че е само в YouTube, просто защото аз ти правим YouTube, затова използвам това. Аз съм учил житейски такива мъдрости от песни, които по принцип си кажеш, ми давай, какво от това? Примерно, вместо да водя някакъв разговор с възрастен човек за сексуално образование, аз на 15 години примерно разбрах, а, окей, добре, ще ползвам презерватив от някаква хип-хоп песен, брат. Да, защото пича беше такъв, брат, аз им нямам доверие, ползвам с презерватив всеки път. И аз съм такъв, да, кеф ма музиката, дето той прави, и аз ще го правя. Първо ще ти кажа, че този човек със сигурност не е бил Кристо. Няма дете. Да, с другото със сигурност няма дете. Американец без дете. Добре, сега ще го проследим, сега ще открием кой. Рапър американец без дете. Така, Eminem отпадна. Официално. Верно, наистина. Е, добре, ти не си ли... Те са просто някакви малки изречения, дето си мислиш, че когато ти си ги написал, никой няма да се преоткри в тях. Обаче за... човека, който слуша и живее съвсем различен живот, на тях му кликват те така. Точно това ми се е случило и с песните на мене. Когато дойде някой и каже... Да, много яко. Когато някой дойде и каже, копеле, това как сте го изпяли, какво сте казали? Какво сме казали, бе, пич? В смисъл, не сме измислили някой закон, нали, физичен виж. Не, бе, пич, не сме открили нищо. Ние сме огледалото. И когато не ти харесва нещата, които казваме в някои песни, да кажем социалните, не са сърди. Сутрин като станеш копали и си рошав, сърдит ли си на огледалото? Не, пич. Това е реалността, тя просто се отразява. Да. И в музиката тя се отразява. И ако нещо некое е сърдит, за това съм казал, пич, такова ти е отражението. Музиката е отражение на ситуациите в живота. Дори на млади, възрастни, големи, политика, социал, все тая, няма значение. Тя е отражение. И много често се случва. И при мен така дойде някой, каже, копале, това как сте го измислили? Какво сме измислили? Той е толкова от тебе. Просто ти защо не си го доизмислил? Та си имал нужда през нечия музика да го... Аз не да го... Да, това е да го преоткриеш, защото го има. Да, ти просто трябва да го преоткриеш, да. Нали, наново. Виж, това е много интересна тема, брат. Никога... Аз всеки път стигам до това нещо, като се впусна по тая заешка дупка. Да. Където си мисля, да, аз какво правя толкова специално, аз, нали, нищо особено не приказвам. После казвам, да, ама за някой има значение, защото... Има. Примерно, 1000 човека ще го видят това нещо, или колкото човека го видят, и един от тях, примерно, нещо ще му се случва в личен план, където това изречение, което аз съм казал, или което ти си изпял, ще му помогне да се справи с тази ситуация. Това е много важно. И това човек просто ти като... създател, няма как да го усетиш, няма как да си сигурен, мисъл, че някой ще го разбере по този начин, да, така, да. Но винаги стигаш до това, все едно, ето защо съществува изкуството поначало, защото някои неща са си същите, да. И те не се променят, но хората трябва да са огледат в изкуството, за да могат да ги осъзнаят тези неща. Да, то е една каша сдъвкано и изплюто, ако може, в няколко реда или в някоя рисунка. Това пак забива, сега как да обвинат Дули, като го няма. Каспар, какво правим? Но на мен
намерих рапър американски бездеца. Миси Елиот. Миси Елиот. Тя си ползва, тя сигурно ползва презерватив. Добре, това е твой канал. Е, сега тъкмо като гледаме това, може ли да го скриеш? То това е важното всъщност, колко абоната има. Може ли да скриеш? Браузера. Да го скриеш просто. Да бе, просто натисни хикса. Ага. Да. Или го минимизирай. Добре. Няма да че се карам на дуба. Да, мислиш да отваряш механа при тото. Слушай. Между другото има. И се казва при тото. Има, но не знам дали е механа. Но е нещо такова. Ма дали брат, е копирайт като... на името? И можеш... Той човек сигурно го има много преди мен това. Това нещо, брат, в Google попаднах на него. Това е нещо като ти по кварталите има рибки им викат. Да, се. Да. Е такова, за капритото. И всеки път си викам, даже наскоро говорихме за това, викам, това трябва копале го намеря това заведение, иди там да направя подкаст. Вътре с някой гост, наседнеме да хапнем в притото, в притото. Притото, притото. Да, седнеме да ударим. Не знам дали го има още това заведение, обаче в Google го видях, някъде ми попадна. Но наистина става за механа, аз имам и достатъчно пиене. Само ядене няма. Само едни огледавачи стават зад бутилките. Знаеш ли, че в Враца баща ми има такава кухня, която може да си вземеш за вкъщи храна. И е направил бургери стил Йотов бургери. Аз съм Юнислав Йотов, ето то да опиши. Да. Така че вече почвам. Имаш и имам храна. Имам храна. Мога да направя тук некъде и София едно при. А ти избирал ли си някакви подправките или просто. Аз ли бе капа? Еми не знам. Аз ако съм избирал подправките. Поне малко такова служи малко сол. Ако бех аз избирал подправките за бургера, вътре щеше да има уиски. Разбираш, което нямаше да свърши. Връщаме към механата. Да, връщаме се пак към механа. Не, баща ми е много добър готвач, братле. Той си знае човека нещата, прави си ги там. Но наистина, мони, трябва да направим една механа тук. И Сов, готово. Утре, отваряй. Да. Между другото ти... Ето. Ма не бе, не е механа, бе. То не е механа, то е някакво друго. Опитай се. Дюнер или някакво? Оп, чекай, че си има майката. Копале, не знам какво става с това мак. Майка му стара. Махни го това. Заеби, затвори го и го изключи, копале. Ресторант и дюнери при тото. Е, е. Единственият казах ти. Е, това друго спор. Тото обедно меню. Не. Механа при братовчеда. Ево, в тази сфера работим от много години аз и Диана Димитро. От 25 години, а мъжа ми Иван, его е. От 16. От 16 години се занимава. И двамата влагаме в... Значи, двамата са направили притото. Так, това разбирам аз. Може би тя е то, другия е то. А, е то, да. Отначало е бе прито. И после като е присъединил, той е прито. 16 години, да, прито. Да.